swear I'm not doing anything. Ама защо бяхте? О, я! Фекс Фактор продължават. Voice of Voice, това сте вие. Може би съм бил на 8 или 9 години при първата си изява. Беше в град Лом, в читалището там. Беше страхотно. Моята първа изява на сцена беше заедно с хора на варненските момчета в град Варна. И много ми харесваше. Когато започнах училище, се записах в училищния хор. И след това почнах да пея в рок-група, да. Аз бях на 8 годинки, когато започнах да пиша коледни песнички. След това влязах в фолклорна трупа Пъстракитка. След това естрадния хор и се видя, че ще е музика. Тази седмица, за разлика от предишната, ще се съсредоточим повече върху пеенето. Внимавайте пак за баланса, който ви казах. Продължаваме традицията да им изграждаме стил и образ на нетрадиционна бойбанда. Най-хубавото е, че са се сработили както вокално, така и като поведение на сцената и с един организъм. И заедно изглеждат перфектно. We will rock you. Дами и господа, Voice of Boys. Looking down and all I